Здравейте хора, днес ще ви покажа, ако някой иска да трейдим сребърен лот, ето ми го името Сами. Ето ми го скина, аз никога не си го сменям. Така, нека само влезем в сервера ми. Джойнваме. Така, давай. Има много добре брани родове, който иска. И съм точно на последния ребърт. Ето, вижте. Така, започваме от долния етаж. Така, отиваме на втора. Така. И който иска да играе с мен, дайте ми приятелство в рола. И сега, чао от мене!